В парламента още рано тази сутрин депутатите от различните парламентарни групи направиха изявление. Разбира се, журналистите ги запитаха за коментара им по отношение на оставката на Мустафа Карадайъ. Малко по-късно, пак казвам, пък дойде информацията за това, че Делян Пеевски става и председател на групата на Движението за права и свободи. Да чуем какво казаха политическите лица в парламента и влизаме тук в анализа в студиото. Не коментираме други партии. И всяка партия трябва да има правото да си избере лидерите, да си ги сменя, да има промяна, така че ние също наблюдаваме отстрани и се надяваме скоро да имат ясна представа как се лидира партията. Мисля, че това се случва и да дойдат обратно в зала. Има един човек, който определя и решава всичко. Очевидно, той уволни още преди няколко месеца техният формален председател, така че сега оставаме да видим кого ще назначи за нов. Не можем да коментираме процеси, които текат в други партии. Това е принципно наше отношение от години. Всяка партия има право да си решава вътрешните въпроси самостоятелно. Първо за ДПС, тяхно право да правят каквото си искат. Това е друга партия, аз не съм от ДПС, не ме интересува какво правят, въобще не ме засяга. Вижте, оставката на Карадайъ според мен не е изненада, ако човек внимателно разчита всички сигнали, които бяха дадени по време на изборната кампания. Той буквално изчезна в последния един месец. Но винаги моята позиция е била, че право на ръководството и на членовете на една политическа партия да определя своето ръководство. Да, общо взето се препокриват коментарите между народните представители и това, което заяви сега преди секунди, което чухте от вице-президента Илияна Йотова. Не им се коментира какво се случва в други партии. На взимат отношение е преобладаващото мнение позиция. Обаче, доколко от всички тези динамични събития, тази динамика в Движението за права и свободи на практика се отразява и на сглобката на работата на парламента, защото днес видяхме ГЕРБ, СДС и Движението за права и свободи да не влязат в залата, да не се регистрират, от което дойде и провала на заседанието на депутатите. За всичко това ще си говорим сега с политолозите Ирена Тодорова и доцент Милен Любенов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Ами да започваме. Говорихме си, че е доста динамично и е интересно от една страна. Какво обаче следва? В момента ГЕРБ се съвещават, ще се съвещават на национално ниво в Велико Търново в събота. Анализ се прави на управленска програма за постигнатото и непостигнатото все още. Същевременно брожението в Движението за права и свободи, оставката на Карадайъ и паралелно буксуването на парламентаризма от гледна точка на работата на парламент, защото такава не се върши в момента през днешния ден. Като идеята тук на Продължаваме промяната Демократична България е да не дават възможност на опозицията да прокарва едно или друго решение. Безспорно живееме в интересни времена, но ми се струва, че няма да има кой знае колко големи изненади от гледна точка на състава на настоящата изпълнителна власт. Разбира се, ГЕРБ имат своето право да преосмислят поведението си в управлението, но не смятам, че те ще излезнат от подкрепящата си роля на ППДБ. По-скоро ми се струва, че ще поискат промяна в състава, ще поискат вече писмено споразумение и ще поискат по-голямо парче от пая. Това ми се струва, че в момента се обмисля. Прочетох една много интересна хипотеза за случващото се като анализ, доцент Любанов, и тя е, че изобщо ГЕРБ СДС не смятат да чупят сглобката. Напротив, целта им е в момента да покажат, че без ГЕРБ и ДПС не може. Аз също мисля, че нямат такъв интерес, който пък да доведе до предсрочни парламентарни избори, защото резултатите, които ще бъдат постигнати на тях, ще бъдат общо взето такива, каквито видяхме на тези местни избори при листите за общински съветници, ниска избирателна активност, която още повече ще делегитимира тези партии. Така че на този етап аз също смятам, че ще има опити за някаква преконфигурация вътре в рамките на управляващото мнозинство, най-малкото с подписване на коалиционно споразумение или на механизъм, чрез който стават по-ясни начина, по който се вземат решения там. ДПС, вероятно, също под някаква форма ще се включат, ако не с министри, то поне тяхната роля с оглед и на тези промени
трябва да оценяваме в дългосрочен план, като заявка за участие в управлението. Дали в рамките на сегашното мнозинство и този парламент, или в бъдеще, това вече е друг въпрос. Но очевидно там текат процеси, които са с хоризонт, според мен, европейските избори, защото, както знаем, от 2007 година насам ДПС винаги са се представили много силно на европейските избори. Така че, вероятно, това ще бъде тяхната следваща стратегическа цел. Отражението на случващото се в Движението за права и свободи над сглобката и политическата реалност в момента. Ще има ли такова и какво би било? О, не ми се струва. Безспорно, Движението или за права... Или това ще остане изолирано вътре в формацията? Ами до голяма степен да. Ние виждаме, че поведението на тази политическа партия традиционно е такова да задържа проблемите си и въобще вътрешнопартийните си дебати вътре на полето на тяхната общност. Така че не смятам, че това пряко ще се отрази. В подкрепа на теста на доцент Любенов бих искала и да кажа, че още два аргумента в полза на това, че няма на къде да ходи настоящия управленски формат. Първо, ние виждаме, че ГЕРБ до голяма степен се храни от грешките на ППДБ и до голяма степен това му създава едно дългосрочно, ако щете, оставане в политиката. А докато пък, от друга страна, Движението за права и свободи не си реши тези организационни въпроси с предстоящия председател на ДПС, не виждам защо да искат да ходят на избори в един такъв състав. Доцент Любанов, вие какво мислите? Да, напълно съм съгласен. Ако има някакви по-съществени размествания политически, ще ги видим след европейските избори. Преди това не. Тоест ще устоим и до ротацията. Не очаквам. Да, по време на ротацията там е логично да има размествания, защото тя самата ротация означава нов министерски съвет с нов министър-председател. Така че, ако има някакви по-съществени промени вътре в рамките на състава на Министерски съвет, ще го видим по време на ротацията. Сега, колкото до ДПС, наистина това е доста така интересно събитие, защото това, което поне виждаме като сигнали с очертаването на Пеевски като единствен председател на парламентарната група. Означава ли, че го готвят за лидер на движението? Не го изключвам. Не го изключвам. Това е един, как да кажа, рисков ход по няколко причини. Първата причина е, че той все още има наложени санкции от Съединените щати, от Великобритания. А дали това е опит за изчистване на неговия имидж с оглед по някакъв начин да разреши тези проблеми, които има? По такъв начин може ли да ги разреши? Сега, чисто юридически се замисляме. Чисто юридически има процедура, която съдебна. А до сега поне не е известно някой, който е влизал в списъка Магницки, да е излизал оттам. Така че това първо носи един риск. Втория риск е, че това наистина ще бъде някакъв повратен момент. Така за ДПС, защото етнически българин ще застане начело на партия, която има определен етнически профил. Също така. Така че тези аргументи със сигурност трябва по някакъв начин да се анализират. Извинявайте, само хващам се много любопитно това, което казахте. Риск ли е за движението втората ви хипотеза? Не знам. Загуби електората? Не знам наистина. Те най-добре познават своя електорат и как той ще реагира на една такава промяна. Но това ще бъде драстична промяна. Вероятно опит да се отворят към по-широк кръг избиратели. ДПС вече са правили такава промяна, да не забравям още средата на 90-те години. Господин Пеевски, наверно, доста добре познат вече на електората на ДПС и сме го виждали на различни събития. Хората сякаш така... Аз мисля, че Делян Пеевски се ползва с много висок имидж в редиците на Движението за права и свободи и най-вече електората на ДПС. Не трябва да изключваме и неговото естествено лидерство, което се прояви в последните години дори в ДПС. Това, което каза доцент Любенов, е съвсем вярно. То по-скоро разглежда външно-политическия профил на ДПС. Ние трябва да си дадем обаче сметка, че дори появата на Доган до голяма степен е и символ към вътрешно-партийния актив. Че той продължава да бъде символ
че ще бъде там, че ще подкрепя партията, докато тя си стъпи на краката. Видяхме и десетки вече коментари, не само на хора, които са свързани с ДПС, които казват, че в последните две години имат особено големи организационни проблеми, които са могли да бъдат разрешени благодарение на фигурата на Делян Пеевски. Да, така че от гледна точка на подкрепата, която би генерирал Пеевски, аз смятам, че тя би била голяма. Не изключвам, разбира се, да има и други кандидати за лидерския пост. Ние виждаме, че за първи път Доган не посочва директно своя наследник, по-скоро председател на ДПС, а поема партията до края приключването на тези отчетно-изборни събрания, на които може да видим и други номинации, като например тази на Йохан Койчук или Филиски Усменова. Благодаря ви. Последно изречение финално, доцент Любанов, и от вас. Предстоят интересни времена, както започна колежката Тодорова. Предстои да видим какво ще се случи, но наистина тъкат процеси, които много трудно ние като анализатори да можем да анализираме, защото има и много непублични, задкулисни процеси, които влияят на една или друга промяна вътре в партиите. Благодаря ви много. Много интересен анализ. Благодаря ви за него. Очакваме ви отново в нашето студио. Тепърво, уважаеми зрители, следим днешния ден и реакциите, така че останете с програмата на Нова Нюз, гледайте новините, а утре сутрин точно в 9 ще ви очакваме отново с анализи и коментари по водещите теми. Хубав ден!